Искам да отбележа, че това е първият спектакъл в България на Пилето. И другото, което искам да кажа за режисьора, че той е свършил огромна работа именно в това, че е направил някаква компилация между романа, филма и драматизацията на Пилето. И го е направил много умело. Не бих казал, че е сменил акцента. По-скоро е засилил моментите, които са по-актуални, които го интересуват него и нас, въобще младите. И съответно е така малко на заден план оставил неща, които с времето са се сменили. Така. Знам, че всеки нов спектакъл дава нещо ново актьора, на теб какво ти даде Пилето? Много ми даде. Пилето ми даде много, първо защото е така една от първите ми сериозни роли, като обем и като сериозност на ролята, т.е. тя е драматична роля. Освен това ми даде партньорство с един мой колега, с който сме в театър от 6-7 години вече, но така не сме си партнирали по този начин.